Здравейте хора, днес отново има клип на Survival Games. Много пъти снимах този клип и не ми се получи като хората и трябваше поне 200 пъти да го снимам. Така хора и въобще отвратително беше. Това е някакъв дърт. Доктор, чакай. Rampage. Доктор Rampage. Майко. И така, не ми се получаваха клипчетата и много пъти снимах иначе. Просто така. Това е някакъв гол търчи като ненормален. И жените го следват. И сега ще почва. Ето, че започна. Тук. Аз имам само душки. Тя е оставила каската. Той може да си го вика. Уау. Не уау. Уау. Така. Трябва да шипна. Разминах се с тоя. Брава честа. Тука. Тука не. Тука да, със сигурност. Оставила някакви неща, на които на никой няма да са му потребни. 100%. И ни гъщета и той е най-гати бронята и сега трябва да ям. И тук има такова. И така, тя там се трепат. Аз няма да се бия с никой, понеже не искам да ми свършва сега. Какво? Не искам да ми свършва все още живота. И да умирам. Тук в тази пещеричка никой не е видял. Разбира се. Тук да видим. И тук нищо никой не е обрал. Да видим ето в тази каштурка тук. Стрелички. Морков не. Ябълки. Чакай, ти ползваш читове, не е честно. Аз не ползвам читове. Да, бе, това не е честно. Беги. Искаш ли да се бием? Ела тук. Да, ти си ходиш нормално, аз тичам като ненормален и пак не мога да оцеля. Гледаш ли? Гледаш ли? Ела тук. Бягай. Морковчета. Здравей. Защо ме биеш? Аз не съм те бил никога. Здравей. Как си? Аз се казвам Виктор. Не мога да влезна. Абе. Ела тук, бе. Ти на мене много ми се отваряш, а? Бягай.
Страхливка. Майко! Майчица. Вау! Майко, имам айрон меч. Ела тука, бе, къде си? Сега ще я пукам от бой. Ела тука. Ела, с айрон меча. Ето и умря. Така става. С айрон меча така става. Какво да се прави? Такъв е живота. Идва някой. А не идва никой. Да видим да оцелиме някой. Никой няма да оцеля. Бягай с 300. Нищо интересно. Разбира се. Ох, сега съм се възгордял, защото имам айрон меч. Имам айрон меч и горе-долу хубава броня. What? Тук е една хубава каска. И тук е един слабак. С каменен меч. Мале, тонно зле. Уау! Само веднъж го ударих и те умря. Не. Искам да върна всички тия неща. Покуци. Каква ми е бронята сега? И аз къде съм? За Бога. И не мога и да мърдам. Това е май някакъв финален рунд или нещо подобно. Или нещо такова. Какво се води? Това не знам. Но май ще трябва да се биеме. Тела тук, бе. Айде, ти чак и даймонд имаш. Абе, вие не сте добре. Откъде ги намирате тия даймонд сега? И ония другия също има даймонд. Аз по-добре да перкам. И да бягам. И така. И... така. Извинявай, че ако чувате брат ми и баба ми, защото той нещо вика. Се е побъркал. Нещо, не знам какво му има, но плаче. В смисъл, не искам да го обиждам като побъркал, но... Кой ме цели, бе? Някой само ме цели. Кой ме цели? Интересно. Не е в лош смисъл да се побъркал, не искам да го обиждам. Просто той нещо... Не знам какво му има. Ето там има. Там някакви са се бият. Някой умря. Не! Не мене! Я чакай, кой би сега? Аз победих в играта. Аз победих и нещо се бъгна. Аз победих! За първ път победих. Не знам какво да кажа. Поне бих в играта. И това беше, хора. Надявам се да ви е харесал клипчето и до нови срещи.